този момент какво иска да ви каже вашия любим човек? Имам нужда от повече време преди да дойда към теб. Какво още иска да каже? Помня деня, в който се запознахме, се едно беше вчера. О, че хубаво. Нашата любов никога няма да свърши. Ние сме предопределени от звездите. Човек, който се осъзнава явно, че наистина мисля за бъдеще с теб. О, много добре. Няма да видим и с тези карти. Знам, че се нараняваме. Добре, ще се осъзнават някои хора. Да, искам да се забавляваме, да се радваме на живота заедно. Нещо не се чувства този човек добре много. Явно хем осъзна, хем му е болно за нещо, кое е станало. Смята да тръгне към вас. Картата. Рицарска енергия усетихме. Да, с новото начало. Така че човека явно осъзнава някои неща, дори да сте се наранили, ще се оправят нещата. Успех и за лично четене може да ми пишете.